Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Огнен ад на много места в страната. Десетки къщи и над десетки хиляди декари, ниви и гори са унищожени от пожари на различни места в страната. Европа изпрати помощ за справяне с пожарите. По света и у нас започва. Всички 240 депутати са получили декларацията на ППДБ с предложенията за антикорупционно законодателство. Колеги, много е просто. Става дума да се кажете, ние за корупцията ли сме или сме против корупцията? От реакциите на другите парламентарно представени партии ще бъдат ясен знак за това дали има такава подкрепа и съответно аз да взема своето решение. Коментарът на втория мандат президентът направи след демонстрационен полет с учебно-тренировачен самолет над София. С рекордно висока подкрепа Роберта Мецола беше преизбрана за председател на Европейския парламент. Свят на увеличаваща се поляризация и дори политическо насилие. Този парламент трябва да се бори за противоположното. Ватман минава на червено с трамвая си няколко дни поред и удря коли с висока скорост на столично кръстовище. Един човек е в болница. Изчаквам да светне зелено. Следователно тръгвам. И при тръгването се появява трамвая с не знам с каква скорост. С голяма скорост. И не отнася и мен, и тая кола. Не може да обясни с сигурност и точност какво се е случило. 25-годишен мъж от Бургас почина след като погълна пликче с наркотици при полицейска проверка. Ако е замесен вътре в самата синтетика, е замесен фентанил. Фентанила 2 мг просто действат смъртоносно. Започват централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. На 16 юли, вторник, здравейте, аз съм Костадин Филипов. Пети ден България е в пламъци. Пожарникари, военнослужащи и доброволци се борят с пламъците. Изгоряха къщи, евакуират хора. Само в Свиленградско са унищожени над 100 000 декара площи. Критична е ситуацията в Пловдивското село Отец Паисиево, както и в Хасковското село Константиново. Локализирани са пожарите в Каравелово и Богдан и големият пожар край Стара Загора. Там са и нашите репортери Мариела Хубинова, Станислава Христозова и Даниела Петкова. Първо към Мариела Хубинова, където ситуацията е най-притеснителна. Добър вечер! Здравейте! Пожарът в село Отец Паисиево все още не е локализиран. Точният брой на изгорелите и частично засегнати къщи във вилната зона ще стане ясен едва след окончателното потушаване на огъня и обхода, който ще бъде направен на място. На този етап обаче е ясно, че са изгорели повече от 20 постройки. Тревожна беше обстановката в селото през целия ден. В гасенето на пожара се включиха екипи от няколко регионални служби на пожарната. Бяха призовани военните, също така и служителите на горските стопанства. Заради непосредствената опасност пожара да слезе надолу към самото село преди 3 часа, тук бяха призовани и пристигнаха и хеликоптерите, за да гасят по въздух. Те и в момента правят това. Вижте обобщение на деня в следващия репортаж. Пожарът започва от вилната зона малко след 13:30. Заради вятъра и високите температури в късния следобед, огънят бързо поглъща десетки вилни постройки и започва да слиза към селото. Една от къщите е на 90-годишният дядо Николай. Става око става. Няма къде да се прибира. Всичко става на масата отгоре, както си му видбал. 15 души са евакуирани и са настанени при роднини. Някои тръгват с колите си, за да спасят поне това имущество. Преди половин час ми се обадиха и аз запалих колата, дойде полиция да уведоми да се евакуирам. Като се запали, ние го потушихме. Дали вода, всичко, сондите обаче спряха тока, няма вода. Сондите не могат да работят помпите и като тръгна, ако ви кажа, на 5 метра от нас, това беше страшна работа.
Всеки се страхува. Нищо не може да се направи в момента. Огнеборците зареждат с мотопомпи вода от близкия язовир и се борят да ограничат стихията, за да не слезе към селото. Общо 17 екипа са на терен. Тук е рискова ситуацията. Преди това, че са застрашени населени места, поради тази причина изтегляме двата хеликоптера, които работеха на други места. Температурите са много високи, силен вятър. Основните ни ангажименти са да пазиме населените места. Заради осложнената обстановка, областният управител на Пловдив поиска от армията помощ, както и тежки верижни машини за изграждане на просеки. Овладяването на пламъците допълнително се затруднява от липсата на вода във вилната зона и се налага организирането на водоноски. Поискахме помощ от община Хисара, изпратиха една цистерна за зареждане на пожарните от община Пловдив. От чистота общинското предприятие изплатиха, виждате, втора цистерна за зареждане на пожарните. Понякога няма разлика между гората и имота. Гората на практика е влязла в имота и пожарът се разпространява неконтролируемо. Надеждата на хората е помощта по въздуха да ограничи разпространението на огъня. Помощта по въздух все още е тук. В нея надеждата на хората, както разбрахте. Гасенето ще продължи, като има видимост. На място остават и дежурни екипи. Като целта е огънята да не прехвърли склона и да не тръгне към село Пролу в община Карлово. Там превантивно са евакуирани 10 възрастни и трудно подвижни хора. Непосредствена опасност за вилната зона в Пролом и за самите хора няма. Остават да дежурят екипи на пожарната и на горските служби. За утре има призив от общините за доброволци, които тук да помагат на място. Това е от тук. За огненото бедствие в Пловдивска областта, Мариела Хубинова, благодарим ти. Каравелово и Богдан, двете села, които през септември 2022 преживяха ужаса на водната стихия, бяха изправени пред нова опасност. Днес хората от двете карловски села се бореха с голям пожар. Каква е ситуацията към момента? Станислава Христозова е на място. Здравей! Добър вечер от карловското село Каравелово. Пожарът стигна опасно близо до първите къщи в Каравелово и Богдан. Огнената стихия тръгна от запалили се сухи треви тук в землището на село Каравелово, но поради силния топъл вятър много бързо обхвана голям фронт и засегна над 1000 декара. Изгоряха земеделска продукция, житни култури, розови насъждения и над 150 декара гора. Повече от 2 часа пътищата Каравелово, Богдан и Московец Богдан останаха затворени. На място бяха 5 екипи на пожарните служби от областта, служители на Държавно горско стопанство Карлово и екипи на община Карлово, която осигури и водоноски. Благодарение на земеделската техника бяха изградени на всички възможни места просеки. На етапа пожарът е овладян, но има много тлеещи огнища. Преди малко тук започна да вали. Хората се надяват, че това ще спомогне за тяхното потушаване. Тук уж беше овладяно из един момент тръгна страшен огън със страшен вятър. Вятърът беше направо бурен. Има няколко дървета, които паднаха от вятъра на там. И почна да върти и офана този целият район. Успяхме да се изтеглим няколко човека насам. Други останаха зад огъня, са се спасили в посока на Стряма с водоноската. В момента няма опасност за хората от Каравело и Богдан. Там е локализиран. Има пожарни, които стоят до населените места. Мигновена реакция след апела на засегнатите земеделски производители. В най-кратки срокове ще бъде отпусната еднократна помощ. Информация на Станислава Христозова. Благодарим ти. Голям пожар гори до Симеоновградското село Константиново и доведе до евакуация на хората от последните къщи. Пожарът пламна вчера край село Поляново. Стигна до гората край Симеоновград и тръгна към Константиново днес следобед. Направени са просеки, които да спрат огъня. Много от жителите на селото излязоха на главния път, страхувайки се, че стихията ще влезе в домовете им. Някои започнаха да поливат с вода около къщите си. Към момента няма опасност за селото. Според мен всичките си мислим, че заради тези батерии, защото искат, нали, да изкупят, да слагат слънчеви батерии, заради това и смятаме, че палят бера. Не може никого слизага сега. Пасо, стълби горят, токи ще изгоряха, всичко вътре. И вода няма? И вода няма селото. Това е работа ли? Животните да спасявам, кой направя? Имам две малки деца, да не стигне до... Навсякъде пръскам.
Иначе оставам две малки деца, като изгоре къщата. Къде да е? Пожарът край Стара Загора вече е под контрол. Няма опасност за хората и населените места. От 6 огнища тази сутрин вече има само едно. Там са дислоцирани сили и техника. Остава в сила частичното бедствено положение. Още за обстановката от Деси Петкова. Сега добър вечер. Добър вечер. Обстановката тук към момента можем да кажем, че е спокойна. Пожарът е затворен в периметъра, а днес през целия ден огнеборци не позволиха той да излезе от периметъра. Най-голямата опасност беше в късния следобед, когато имаше много високи температури, той да прехвърли асфалтовия път, на който се намирам и аз в момента, и да тръгне на север в посока вилната зона на Стара Загора. Това обаче огнеборци и доброволци не го позволиха. Страхотна организация на доброволците. Десетки доброволци са тук от снощи на място, за да помогнат за овладяването на пожара. В гасенето му се включиха и два хеликоптера. Единият беше отзован около обяд, другия малко по-късно и бяха пренасочени в други части на страната, където има пожари. Така че в последните часове тук се гаси само на ръка. Надеждата на огнеборците е окончателно утре пожарът да бъде локализиран. Дежурни екипи остават и тази вечер, но какво се случи тук днес да видим в следващия репортаж. Огънят беше спрям буквално до вилите на хората. Екип от пожарникари и доброволци се оказаха блокирани часове наред в едно от огнищата на пожара, но няма пострадали. Останахме горе, но пожара мина зад нас вече в Боровата гора и оставаме затворени там. И чакахме да приключи пожара, за да може да се върнем, тъй като всичко гореше там. Там не може да се стои. Има различни огнища. Цяла нощ екипи на пожарната, държавно горно стопанство, военните вече се включват, полиция, изключително много доброволци дойдоха да подпомогнат работата, което подпомогна овладяването на пожара. Може да се каже, че буквално имаше жив щит между пожарникарите, доброволците, между пожара и домовете на хората. В гасенето днес се включиха и два хеликоптера от състава на 24-та авиобаза Крумово на военно-въздушните сили. Най-важното е да овладеем пожара. Всичко останало е последващо, както и това, евентуално да установим извършителен. Задвижили сме процедурата, механизма за гражданска защита към Европейския съюз. В момента имаме отговор и потвърждение от страна на чехите, които ще изпратят два хеликоптера, отделно от което чакаме потвърждение и от колегите от Румъния. На място, за да се запознае с ситуацията, дойде и служебният премиер. Димитър Главчев съобщи, че от днес започва да работи щаб, който ще координира работата по справянето с горските пожари. Ще се срещна и с кметовете на населени места, с представители на местната власт, които да кажат от след, като всичко това се потуши, дали има нещо допълнително, от което те имат нужда. Тази нощ по целия периметър на пожара ще останат дежурни екипи, които ще следят огънят да не се разрастне. А възможностите на българската армия за участие на гасенето в пожари от въздуха е ограничена. 3 хеликоптера и лимитиран брой модули на сухопътни войски. Това заяви служебният министър на отбраната. Въпреки това, военнослужащите правят всичко възможно, за да помогнат в овладяването на огнената стихия. Българската армия не разполага с безгранично количество модули за пожарогасение, затова е хубаво и превантивната дейност да се засили. Вижте какво се получава. Нашата армия, основната издача е отбраната, нали така? Това не е третата мисия и ние не можем да харчим пари по третата мисия, пък да загробиме, нали, капиталовите разходи по модернизацията на въоръжените ни сили, но няма, тази мисия ще я поддържаме с тези възможности, които имаме. Другото важно от деня, управителният съвет на Българската народна банка решава дали да предложи предсрочно отстраняване на Андрей Гюров от поста подуправител на БНБ. Той беше избран на тази позиция преди почти година. В края на юни обаче антикорупционната комисия излезе с решение, че длъжността му е несъвместима с това, че участвал в дружество с ограничена отговорност и е бил член на партията. Взе ли БНБ решение? Ще ни каже сега Цветелина Катанск. Добър вечер. Добър вечер. Преди броени минути
Управителният съвет на Българската народна банка реши да освободи предсрочно подуправителят на БНБ Андрей Гюров, който управляваше управление емисионно. Именно заради несъвместимост. Преди заседанието на управителния съвет, самия Гюров каза, че ще обжалва решението пред Върховния административен съд. Ако това все пак се случи, съдът има срок от 2 седмици, за да се произнесе по казуса. В случай, че отхвърли решението на управителния съвет на БНБ, това означава, че господин Гюров ще остане на поста си. В случай обаче, че съдът се съгласи с управителния съвет на БНБ, това означава, че той ще бъде освободен и предложен за освобождаване на Народното събрание, което окончателно да вземе решение по казуса. От Българската народна банка също така съобщават, че са готови да понесат последствията от това решение. Вижте повече по това как се стигна до този казус в следващия репортаж. Справка в закона за БНБ показва, че управителя и подуправителите нямат право да извършват друга дейност, освен преподавателска или като членове на органи на дружества, в които БНБ има участие. Изключение се прави само в случай, че управител или подуправител е станал служебен премиер. Андрей Гюров беше избран за подуправител на управление емисионно на БНБ с 6-годишен мандат на 26 юли 2023 година. Ден по-късно на церемония в БНБ, заедно с Петър Чобанов, стъпиха в длъжност. Въпреки, че Народното събрание избира подуправителите, те се отстраняват с решение на управителния съвет, който предлага на парламента да гласува предсрочното им освобождаване. Членът на управителния съвет, чието освобождаване се предлага, спира да изпълнява задълженията си веднага след решението на управителния съвет. Това също може да се обжалва пред Върховния административен съд. В позиция до медиите Андрей Гюров е категоричен, че ще обжалва решението на управителния съвет на БНБ, защото обжалва и решението на антикорупционната комисия. В него е записано, че той неправомерно е съвместявал длъжността подуправител, а междувременно е бил съдружник в дружество с ограничена отговорност и член на партия. Гюров отрича да има нарушение в позиция до медиите. Не е налице основание да се твърди, че съм признат за виновен за сериозно нарушение по смисъла на устава на Европейската система на централните банки и на Европейската централна банка. Защото такъв акт няма. Със сигурност актът на антикорупционната комисия не може да служи като основание за подобно решение, тъй като той изобщо не е влязъл в сила. Преди да бъде избран за подуправител на БНБ, през 2022 година Андрей Гюров беше кандидат на ПП за управител на БНБ. Тогава съмнение предизвика неговата диплома, която впоследствие той легализира и представи в деловодството на парламента. Конкурса за избор на управител тогава се провали. Техническа грешка е довела до двойно отчитане на някои картови плащания на клиенти на банка ДСК. От банката съобщиха, че работят приоритетно за отстраняване на проблема и сумите от всички дублирани картови транзакции ще бъдат налични по сметките на клиентите утре сутрин, 17 юли. Това ще стане автоматично, като не е нужно действие от страна на клиентите. Отговор на част от парламентарно представените политически сили днес на предложената от ППДБ декларация за преодоляване на корупцията. Знаете, в понеделник от партията заявиха, че им трябват 3 месеца за работа по предложените законопроекти и решения в случай, че съберат необходимата парламентарна подкрепа от 160 народни представители. Ако обаче не получат такава, ще върнат мандата веднага, заяви вчера в президентството Кирил Петков. В декларацията на ППДБ, която изпратиха до парламентарните групи с покана за разговор, е заложен списък от 7 антикорупционни приоритета, които парламентът трябва да гласува. Сред тях са промени в закона за съдебната власт, избор на антикорупционна комисия и омбудсман, реформа в службите за сигурност. В парламента днес от ГЕРБ СДС заявиха, че ще се отзоват на поканата за разговори с ППДБ по предложените от тях приоритети, но остават на позиция, че няма да подкрепят правителство втория и третия мандат в рамките на 50-то Народно събрание. А на въпроса на БНТ дали ще подкрепят декларацията в зала, Деница Сачева отговори. Ние много ясно казахме, че ще се отзовем на тази покана за среща. Искането, което отправиха колегите вчера при президента, е меко казано странно, защото няма как да иска някой да управлява и да реализира собствените си приоритети, както вече казах, тогава, когато има едва 39 народни представители.
Ние винаги по всички тези теми, които се съдържат в декларацията на практика, ние вече сме изразили нашето съгласие и желание за съвместна работа. И в този смисъл ние ще се отзовем на срещата, за да говорим за това, но казахме, че няма да подкрепиме втори и трети мандат. И тези три месеца, очевидно, няма смисъл да губим времето на хората, защото по-честният отговор към хората е да отидем отново на избори. Срещата ще е най-вероятно утре, заяви още Сачева и добави, че от ГЕРБ СДС. В нея ще участват тя самата, Рая Назарян и Росен Желязков. А от ППДБ все хора, с които партията на Борисов имала по думите и добър диалог, а именно Божидар Божанов, Надежда Йорданова и Людмила Илиева. Първите двама са от Да България, а Илиева от ДСБ. Няма представител от ПП. В сутрешния блок на БНТ заместник-председателят на парламентарната група на ДПС Халил Летифов заяви, че депутатите на партията няма да подкрепят декларацията. Да се опитваш да направиш нещо в политиката без да си казал какво точно целиш и да го кръщаваш антикорупционно мнозинство. И тук въпросът е дали ПП ще започнат с тях, когато говорят за антикорупция. Следващия момент. Тук говорим за разпоредбата на член 99 от Конституцията. Поведението и действията не говорят и не кореспондират с текста и с духа на член 99, което видяхме, че заяви вчера президента Радев. В писмена позиция до медиите от Възраждане заявиха, че ще подкрепят декларацията на ППДП, ако в замяна на това коалицията пък подкрепи тяхната декларация, в която се съдържат 7 точки, сред които 5 референдума, засягащи важни обществени въпроси, в това число и референдумът за запазване на българския лев. Отцепилите се от величие и сега независими депутати, близки до Ивелин Михайлов, няма да подкрепят декларацията на ППДП. Този парламент не работи както трябва. Той троши народна пара в момента. С стари играчи нов отбор очевидно не може да се направи. Ние не подкрепяме тази декларация, нито ще подкрепим това, което ППДБ не успяха да прокарат още преди изчупването на сглобката. Бягане от отговорност. Така изпълняващия длъжността председател на БСП Атанас Зафиров определи идеята на ППДБ да поискат от президента отлагане на връчването на втория мандат. Темата не са коментирали още независимите депутати, които бяха изключени от ДПС, също и тези около Николай Марков и Виктория Василева. Още с нощи лидер на ИТН Слави Трифанов заяви, че партията му няма да бъде гумен печат на предложените от ППДБ законопроекти, но ще ги огледат и обсъдят с юридическите си експерти. Чухме много оправдания да не се подкрепи антикорупционната реформа, коментира съпредседателят на ППДБ Кирил Петков преди заседанието на парламентарната група. Колеги, много е просто. Става дума да се кажете, ние за корупцията ли сме или сме против корупцията? Ако сте против корупцията, не ви трябва оправдание. Излезте, гласувайте декларацията и вместо да ходите на море, дайте да запретнем ръкави и да изковеме тези закони и един път завинаги да се справим с този проблем. Всичко друго са оправдания. И това, което видях, така и което ме опасява. Миналия път ни бутнаха правителството, без да знаят какво правят. Сега искат да ни бутнат антикорупционния план, пак без да знаят какво правят. Всички 240 депутати са получили лично декларацията, която ППДБ предлагат за обсъждане. До дни президентът ще обяви кога ще връчи вторият проучвателен мандат за съставяне на кабинет. На летище Враждебна Румен Радев заяви, че ще се съобрази с Конституцията, но ще чуе и волята на парламента. Държавният глава пилотира най-новия учебно-тренировачен самолет Пилатус по повод 20 години от въвеждането на машините в ВВС. Държавният глава увери, че ще вземе мотивирано решение за втория мандат, отчитайки и нагласите на парламентарните партии. Аз очаквам още тези дни да стане ясно, ще има ли мнозинство в парламента и подкрепа за мандата даден на втората по численост парламентарна група. И от реакциите на другите парламентарно представени партии ще бъдат ясен знак за това дали има такава подкрепа и съответно аз да взема своето решение. Аз ще се съобразя с програмата на българския парламент. Вие знаете много добре, че аз винаги съм се водил от Конституцията, така ще постъпя сега. Продължение на час президентът Румен Радев пилотира най-новото поколение учебен самолет Пилатус PC-21.
а в някои отношения като маневренност тя го въоръженост дори превъзхожда реактивните учебни самолети. Има прекрасно авиационно оборудване на борда, симулират се всички мисии въздух, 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 земя. И това оборудване е абсолютно съвместимо с това, което ще бъде в кабината на F-16 блок 70. Служебният военен министър Атанас Запрянов увери, че се работи по проект за покупка на ново поколение пилотоси. Недоверието в политиците е основната причина сънародниците да не излизат да гласуват на последните избори. Това показва представително изследване на Gallup International Balkan, направено за БНТ. Близо 27% посочват, че на последните избори не са гласували нито за политици, нито за партия, просто защото нямат доверие в тях. На второ място се нареждат хората, които не могат да дадат отговор, тъй като не са отишли до урните. Аргументите няма за кого да се гласува и това, че управляващите мислят и работят само за себе си, събират по близо 10%. Изследването това говори за разрушено доверие и връзка между представляващи и представлявани. Според изследването на Галъп, втората основна категория отговори по-скоро говори за цялостна апатия към политиката. Хората я разглеждат като нещо странично, далечно, чуждо на живота. Видно е от отговорите, не се интересувам от политиката, защото по принцип не гласувам и няма смисъл. Друга главна категория отговори показва липса на припозната политическа алтернатива за част от обществото, която не открива свое представителство. Според изследването у нас се наблюдава сериозно разочарование и умора в нагласата на по-възрастните поколения и изначална апатия и непознаване на политическото при по-младите. Заключението на изследването е, че при активните хора липсва доверието, а при младите липсва интересът. При хората с високи доходи личи най-вече липса на избор, а при хората с ниски липса на доверие. Изследването е проведено от Gallup International Balkan за БНТ между 27 юни и 5 юли тази година сред 806 души по метода лице в лице с таблети. Както видяхме, още ще трябва да почакаме, за да разберем датата на новите избори. Днес повече от половината участвали в допитването на Gallup, казват, че при следващ вод активността ще намалее още повече. Темата е водеща в референдум тази вечер. Сега включваме Добрина Чешмеджиева с още данни. Добър вечер. Добър вечер. Освен темите, които вие вече отбелязахте, липсата на решение до момента в този парламент явно е причина и 60% от хората да казват, че трябва да се отиде на нови избори. За 37% обаче е по-добре парламентът да работи още няколко месеца, за да се свърши някаква работа. Ще се върне ли диалогът между партиите и вътре в тях? Какво ще се случи с втория мандат, с напрежението в ДПС и защо продължаваме промяната няма да участват в преговорите, които поискаха заедно с Демократична България? Коментарите очаквайте в референдум в 21. С Добрина Чешмеджиева, благодаря ти. Сега към един скандален случай. Ватман от трамвайна линия 23 минава на червено и прави катастрофи на натоварено столично кръстовище, като с висока скорост удря спрелите на светофара коли и наранява хора. Той нарушава правилата за движение вече четвърти пореден ден според камерите и свидетелските показания. От трамвайно депо Искър заявиха, че ватманът временно е отстранен от работа и ако се докаже, че е виновен, ще бъде уволнен. Репортаж на Зоя Велинова. Днес преди обяд на кръстовището на булевардите Копенхаген и Амстердам в столицата е последната катастрофа на ватмана. Вижда се, че трамвай 23 минава на червено с висока скорост и удря две коли. Шофьорът на едната е с травми на главата и е в болница, а другият, отървал се само с оплаха, разказа за катастрофата. Светка червено, спирам. Изчаквам да светне зелено. Следователно тръгвам. И при тръгването се появява трамвая с не знам с каква скорост. С голяма скорост. И не отнася и мен, и тая кола. Той на какъв светофар е минал според вас? Еми, според мен е на червено, защото аз съм на зелено, значи това е на червено. Работници от близкия автосервис разказаха, че ватманът нарушава правилата и се движи така от събота. Предоставиха ни кадри от вчерашна катастрофа на същия трамвай, на същото място, която е без жертви. Системно този трамвай минава на червено с висока скорост. Точно този номер трамвай с точно този шофьор. Вчера направи катастрофа. Пак на червено мина, днес отново катастрофа на червено. От автосервиза многократно са се обаждали на телефон 112, за да съобщят за случая. Аз съм човека, който се анализирах в събота за ненормалното поведение на трамвая и управляващия го два пъти. Какво ви отговориха? Отговориха, че сигналът е прият и е предаден към техните органи, които ще проверят какво е ситуацията с самия трамвай и самия ватман.
От екипа на телефон 112 потвърдиха, че са получили 4 обаждания за ватмана. Предали ги на Столична община, но не било тяхна отговорност да предупреждават трамвайно депо Искър. От депото заявиха, че до момента нямат сигнали за негови нарушения. Поведението му през последните 4 дни обясниха така. Притеснил се, от жегата е разсеян леко и не може да обясни с сигурност и точност какво се е случило. След като излезе решението на компетентни органи, съответно по канален ред, ако е виновен, ще си понесе последствията и така нататък. Еми, най-вероятно ще е освобождаване от длъжност. Ватманът бързо избяга и се скри от екипа ни, но разбрахме, че е млад човек с висше образование от Враца, който вече втора година работи в депото и до момента няма нарушения. Не знаят да има някакви лични проблеми, не бил конфликт на личност. 25-годишен мъж от Бургас почина след като погълна пликче с наркотици при полицейска проверка. По информация на полицията в пликчето имало кристали, като състава на наркотичното вещество към момента не е известен. Полицаи спират за проверка 25-годишен мъж в неделя около обяд в бургаския квартал Черно море. За да не го заловят с дрогата, той поглъща пликчето с кристали. Веднага е откаран в болница, но лекарите не успяват да го спасят. Пликчето се е спукало и този кристал е влязъл вече директно в организма. И той, ако е бил разпределен за няколко дози, все едно, че този човек е погълнал няколко дози наведнъж. Или е свръхдоза, което няма как организма да издържи. Ако е замесен вътре в самата синтетика, е замесен фентанил. Фентанила 2 мг просто действат смъртоносно, което ще рече, че ние не знаем какво е погълнал. В дома на мъжа са открити множество наркотици. Самия факт, че той притежава или е носил наркотични вещества, говори, че е възможно да е употребявал такива. Част от наркотичните вещества действат по начин така, че да променят личността на човек. И оттам нататък вече той предприема действия, които са несвойствени или различни за него самия. През лятото зачестяват случаите на употреба на синтетична дрога. Много повече се употребява. Не знаем каква е причината. Първо скуката при моите хора, по принцип факта, че могат много да бъдат, много е достъпно. И това също. От полицията отказаха да коментират случая. Образовано е досъдебно производство. Потресаващ случай от Стара Загора. Жена с психично заболяване 4 години е държала заключени двете си деца в апартамент в града. Оповести го омбудсманът на Стара Загора Ваня Сотирова. Сигналът до нея подали роднини през юли миналата година, но децата са намерени и изведени месеци по-късно. В жилището, за което се смятало за необитаемо, се оказало, че живеят трима души, които само нощем излизали до близкия магазин. Децата са тинейджери на 14 и 17 години, момче и момиче. Сотирова обвинява институциите в мудност. От Държавната агенция за закрила на детето коментираха, че по случая са сезирали социално подпомагане Стара Загора, кмета на общината и прокуратурата. Изведохме децата, съответно трябваше да се направи бърз преглед от психиатър на майката, на децата. Оказва се, че в района няма детски психиатър, успяха в няколкото месеца да възстановят състоянието си и вече имат защитени успехи за един за съответния клас. Майката беше на лечение, не мога да кажа дали продължава това лечение в психиатрична клиника. Международните теми с рекордно висока подкрепа Роберта Мецола беше преизбран за председател на Европейския парламент. За нея гласуваха 562 от общо 699 евродепутати. Така малтийката стана председателят, избран с най-висока подкрепа в историята на институцията. По-голямата част от българските евродепутати обявиха, че са гласували за Мецола. Против бяха евродепутатите от Възраждане, които са част от една от новите фракции в Европейския парламент – Европа на суверенните нации. На какво се дължи голямата подкрепа за Мецола? Кореспондентът ни за европейските институции Десислава Апостолова сега с още детайли. Добър вечер от Страсбург. В първата пленарна сесия на Европейския парламент след европейските избори, европейските депутати избраха своя председател. Те бяха подготвени за дълъг изборен ден в няколко тура. Вместо това малтийката Роберта Мецола беше избрана още на първия тур, при това с убедително мнозинство. Малко по-късно те избраха и 14 заместници на Мецола. Сред тях няма българи. Не такъв ще бъде обаче денят в четвъртък, когато трябва да бъде
подкрепена Урсула фон дер Лайен като председател на Европейската комисия. Има първоначална договорка Европейската народна партия, социалистите и демократите и Обнови Европа да подкрепят фон дер Лайен, за да получи тя необходимите 361 гласа. Не е ясно обаче дали всички евродепутати от тези групи ще гласуват в полза на фон дер Лайен. Днес, например, българският евродепутат от БСП Кристиан Вигенин обяви, че няма да я подкрепи. Други евродепутати поставят много условия към нея. А какво е разпределението на българите в новия Европейски парламент и какво каза Мецола след избора си? Вижте. Ние заставаме зад политиката на надеждата. В свят на увеличаваща се поляризация и дори политическо насилие, този парламент трябва да се бори за противоположното. Трябва да изграждаме, а не да рушим. Трябва да защитаваме върховенството на закона, нашите свободи и да се борим с автокрацията. Трябва да останем най-силния глас, който подкрепя общото благо, а това означава и продължаваща и непоклатима подкрепа за Украйна. Не толкова категорична се очаква да бъде подкрепата за Урсула фон дер Лайен, чиято кандидатура трябва да бъде гласувана в четвъртък. Има предварителна договорка между Европейската народна партия, социалистите и либералите от Обнови Европа. Но дори някои от евродепутатите от тези групи се готвят да гласуват против или поставят условия. Българските евродепутати са част от 5 политически групи. ГЕРБ остава в ЕНП, БСП в групата на социалистите и демократите, а ДПС в Обнови Европа. ППДБ се разделиха и се включиха в различни политически групи. Никола Минчев и Христо Петров станаха част от Обнови Европа, а Радан Кънев от ЕНП. Тримата евродепутати от Възраждане се включиха в новата Европа на суверенните нации. Петър Волгин стана говорител на групата. Най-голямата част от тази група са евродепутатите от Алтернатива за Германия. Евродепутатът от Има такъв народ Ивайло Вълчев се присъедини към групата на европейските консерватори и реформисти, в която са и евродепутатите на италиански братя на Джорджа Мелони. Няма български представители в другата крайно дясна група Патриоти за Европа, която е трета по големина и в нея са евродепутатите от партията на Виктор Орбан и на Марин Люпен. Еммануел Макрон е приел оставката на френския премиер Габриел Атал, след като преди дни министър-председателят отново направи опит да се оттегли. Атал ще остане на поста до края на Олимпиадата в Париж, но няма да взема никакви ключови решения. С превързано ухо и като герой, Доналд Тръмп беше посрещнат с бурни овации на конвенцията на републиканците в Милуоки, където вече беше официално номиниран за кандидат за президент. Още в първия ден на форума Тръмп разкри кой ще е кандидатът за вице-президент, сенаторът от Охайо Джей Ди Ванс. С този избор слоганът на Тръмп Америка на първо място вече е на стероиди, а бившият президент залага всички козове на популизма и твърдия консерватизъм. Кой е Джей Ди Ванс и защо Тръмп избра точно него, разказва Тония Димитрова. Опит за покушение, прекратяване на федерално разследване и засилващи се разделения сред демократите. Серия от събития вдигнаха Доналд Тръмп високо на гребена на вълната. Първо с вдигнат юмрук, а после смирено свел глава, с бяла превръзка. Тръмп е героят на събралите се 50 000 републиканци. Приветства ключовите си политически съюзници, трите си деца, но не и съпругата Мелания, която не се появи на конвенцията. Първо бяха сълзи в очите, а после делегати вдигнаха и умруци и скандираха «Бори се!». Един по един делегатите от всеки един щат издигнаха своята президентска номинация. Доналд Джей Тръмп! Доналд Джей Тръмп! Номинираме всички до един най-великия президент, живял някога, и това е Доналд Тръмп. Така Тръмп събра единодушно гласовете на всички 2500 делегати и се очаква в четвъртък да приеме номинацията и да произнесе реч. Другата звезда на вечерта, сенаторът от Охайо Джей Ди Ванс, получи единодушно да, за да се кандидатира за вице-президент.
Едва 39-годишен Джей Ди Ванс е лоялен гладиатор на движението да направим Америка велика отново. Роден е в град Мидълтаун, Охайо, в семейство, типично за така наречения ръждив пояс. Щатите, които в миналото са били богат индустриален район, а сега са изоставени и потънали в опиоидна криза. Завършва университета в Охайо, а после и Йейл. Служи като морски пехотинец, развива и бизнес. Става известен с автобиографичната си книга «Хилбили Елиджи», която описва живота на хората в Апалачите. По време на предишната кампания на Тръмп го нарича, цитирам, «идиот и Хитлер на Америка». Влиза в политиката и над преварата за сенаторско място – и бързо сменя тона. Става един от най-ярките поддръжници на Доналд Тръмп. Тук не става въпрос да се убеждават хора от центъра или независими да гласуват за теб, а чисто и просто да се мобилизира твърдия електорат. И Джей Ди Ванс ще мобилизира точно хората от Средния Запад, сините якички. Побежденията си е дори по-краен от Тръмп. Не би се поколебал да прекрати помощта за Украйна. Твърди, че е абсурдна позицията на Байден, че не може да преговаря с Путин. Казва, че НАТО е като данък за американците. Твърдо подкрепя Израел. С избора на Джей Ди Ванс, Тръмп изпраща ясно послание на Европа. Става ясно и какъв е залогът на президентския вот през ноември. Тръмп не иска просто да победи Байден, а направо да го размаже на политическата арена. Американският президент Джо Байден се извини за коментара си, че на гърба на Тръмп трябва да бъде поставена мишена. Според Политико, дни преди опита за убийство на Доналд Тръмп, Байден е казал в телефонен разговор, че цитирам, аз съм единственият човек, който може да победи Тръмп. Време е да поставим мишена на гърба му. В интервю за NBC демократът обясни, че е имал предвид да бъде обърнато повече внимание на това какво говори опонента му в надпреварата за Белия дом. Колкото до номинирания тази нощ за кандидат за вице-президент Джей Ди Ванс, американският държавен глава беше лаконичен в коментара си и каза само, че Тръмп се е обградил с хора, които изцяло ще се съгласяват с неговите политики. За пореден път отхвърли и хипотезата да се откаже от надпреварата за Белия дом и припомни, че с Тръмп имат само 3 години разлика. С Тръмп проведохме много сърдечен разговор. Казах му, че съм много притеснен от атаката и че искам да знам дали е добре. Каза ми, че всичко е наред и ми благодари, че съм му се обадил. Беше грешка да използвам думата мерник. Когато казах на гърба му да бъде поставена мишена, имах предвид да бъде обърнато повече внимание на политиките му, на лъжите, които изговаря. Емисията ни завърши. Приятна вечер. Споделяме важното и на BNT News BG. Довиждане. Избери в BNT News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали BNT News.